Маша и мечокът. Живели някога дядо и баба. Те си имали внучка Маша. Тръгнали веднъж момичетата от селото за гъби, повикали и Маша. „Бабо, дядо“, казала тя, „ще ме пуснете ли с приятелки в гората за гъби?“ „Върви, само че внимавай, не се отделяй от дружките си, да не се изгубиш в гората“, рекли те. Отишли момичетата в гората, започнали да събират гъби и ягоди. И Маша тичала от полянка на полянка, от храстче на храстче, отдалечила се от другите, започнала да вика, да ги търси, нямало ги. Съвсем се объркала и се озовала в най-големия гъсталак. По едно време видяла там дървена къщичка. Почукала на вратата, но никой не отговорил. Бутнала, не било заключено. Влязла Маша в къщичката и се покачила на миндерчето край прозореца. А в къщичката живеел един голям мечок. Само че не си бил у дома. Като се върнал вечерта, видял Маша и се зарадвал. „Гледай ти, момиченце! Сега няма да те пусна да си идеш. Ще живееш при мен, ще ми палиш печката, ще ми готвиш, ще ме храниш.“ Натъжила се Маша, но какво да прави? Останала да живее при мечока. Денем той отивал в гората и поръчвал на момиченцето никъде да не излиза. „Ако се опиташ да избягаш, ще те хвана и ще те изям.“ Започнала Маша да мисли как да избяга от мечока. Наоколо било само гъста гора, а тя не знаела на къде да тръгне, нямало и кого да попита. Мислила и измислила. Като се върнал един ден мечокът от гората, тя му казала: „Мечо, моля те, пусни ме само един ден да си ида на село. Искам да занеса кифлички на баба и на дядо.“ „Не“, отсякал мечокът, „ще се изгубиш в гората. Приготви кифличките, аз ще им ги занеса.“ Маша това и чакала. Изпекла кифлички, взела една голяма кошница и казала на мечока: „Виж, в тази кошница ще сложа кифличките, а ти ги занеси на баба и на дядо. Но помни, не отваряй кошницата по пътя и не взимай от кифличките. Аз ще се покатеря на един висок дъб и ще гледам. Не се опитвай да ме лъжеш.“ „Добре“, съгласил се мечокът. „Дай кошницата.“ Маша казала: „Ей сега, а ти излез на стълбата да видиш дали няма да вали, че кифличките ще се намокрят.“ Щом мечокът излязъл, Маша бързо скочила в кошницата, а върху главата си сложила тавичка с кифличките. Мечокът огледал небето, решил, че няма да вали и пак влязал в къщичката. Видял, че кошницата е готова, метнал я на гръб и тръгнал. Вървял между боровете, крачел сред брезичките, спускал се в долчинките, изкачвал се по хълмовете, вървял, уморил се и казал: „Ще поседна на пътечката и ще похапна кифличка.“ А Маша се обадила от кошницата: Виждам, не сядай на пътечката, не посягай към кифличката. Носи ги на баба, носи ги на дядо.“ „Я, колко отдалече ме гледа!“ удивил се мечокът. „И всичко вижда.“ Нарамил кошницата и продължил. Вървял, пак вървял, спрял отново и казал: „Ще поседна на пътечката, ще похапна кифличка.“ А от кошницата Маша пак се провикнала: Виждам, не сядай на пътечката, не посягай към кифличките, носи ги на баба, носи ги на дядо.“ Очудил се мечокът. „Я каква хитруша! Високо стои, надалече гледа.“ Станал, нарамил кошницата и продължил. Дошъл в селото, намерил къщата на бабата и затропал силно по вратата. „Чук, отворете! Нося ви подарък от Маша.“ Кучетата го усетили и се втурнали да го лаят. От всички дворове се стекли хора. Мечокът се изплашил, оставил кошницата пред прага и хукнал към гората, без да се оглежда. Излезли бабата и дядото, гледат кошница пред прага им. Какво ли има вътре?
попитала бабата. А дядото повдигнал капака и не повярвали на очите си. Вътре се усмихвала Маша жива и здрава. Зарадвали се двамата старци и разцелували своята внучка умница.